Presidente. Ние си имахме разговори с президента на клуба. Presidente nos cobrou muito. Той не се скара много. Esse é o time que ele quer ver, o time que está acostumado a dar alegria para o torcedor. И ни каза, че това е отбор, който не е отбора, който той иска, иска отбор, който да радва феновете. Ele, como todos esperavam, uma grande atuação nossa. И той, както всички останали, очакваше голям матч от наша страна днес. Mas a gente tem que reconhecer, o Sepsis foi melhor e mereceu a classificação. Но трябва да признаем, че Сепси беше по-добрия отбор и с право се класираха.